И коста хора, аз съм Евола. И аз отих на спалата. Що? Не знам, случайно. The fuck? И да, хора, както казвах, коста, аз съм Евола и днес сме в Ender PvP-то и ще скачаме про осмици, шарп осмици, да, като цяло. Там много има хора. Всичко осмици, десятки. Пи, дай да ходим да ги правим, какво ще кажеш? Опа, чай, че си къде си фърлих, аз пък спийката. Окей, айде. Ще ги направим ли? Точно за това мятам спитките, да се мятат. Да. Чакай да я. Let's go. Чакай да си сложа бладата. Че да ги мея по-яко. Всички ядат и пият и всичко като цяло. И някакъв ми скочи направо човек така. Въй! Всичко тук с аксета, между другото. Няма. Не е всичко с аксета, what the fuck. Човек в паежината си, не трябва да си там. What the fuck. Аз там накрая ще съм махнал тук човек, защото много хора са. Ще разбера ако е шега, ама верно много хора са човек. Аз дори съм вече в паежината. Я шлегове. Трябва да се махна. В случай. What the fuck? Ти умря ли? Не. Окей. Нека там умира в паежината. Какво се бутате, бе? Какво се бутате в мен, бе? Чая ще се смена сета, бе. Арите, бе. Какво биеш с ръка пак ти, бе? Аре, вземи си. Тук в ъгълчето, ето тук така ще ги шибам. Леоне, умираш. Тъпче легове винаги. Каска нямаш. И пак му бъгна скайпа. Вече ми писна. Какво ме биеш, бе? Какво е? Аре. Хора. Апка, следвай ме. Ела ми, бе. Хора! Какво ста тука, бе, хора? То как се изстреля. Ще ме гонат до смърт, сигурен съм, ама какво се правиш, че си бягам. Флайват си, няма проблеми никакви, да. Така. Ето тукачка. Идеално. Фикс. Окей. Нещо стана с Леона. Той сега в сървъра ли е? Не, няма го в сървъра. What the fuck? Браво на тебе, пич. Помага! Аре, ела ми, апка, яшлек. Са. Да, елате ми 3, елате ми 20, ако искате. Окей. Сега ще пуснат с флай. Нали? What the fuck?
О, те не мога да стигнат край. Аре бе, удри има вътре в това, като съм. Елате ми повече. Чухте ли? Виж го е там. Трябва да се прохора. Сега Леона в момента, ако ми звънне... Аре. Така, бутни ма долу. То хузуни. Никът му е... Ауер. Окей. Който излезе вън, какво работа тук ще го лепя? Много мъгъ, хора! Чай гледам с F5. Ела ми бе. И кръвта трябва да си гледам, хора. Много да стане яко меле. И сега Леона, ако ми звънне, хора, просто... Хайде, така. Аре, елата ми, ето то там умира. О, мага. Нищо не ми вземат. Ето тук. GG, мащам се. GG, прочетворка. Ела ми, бе. Да, яш лек. Бати комбото ти вкарах. Ела ми. Ма така няма да стане, бе, момчета. Така няма да стане, бе. Аз като ви казвам, че така няма да стане, Без стрънка съм. Изпитка нямам. В случая, да. Щях да умра, хора. Биме, бе. Аре, биме. Аре, бе. Аре. Ела. Аре, няма страшно. Но не, направо го преспах. Аз на граници имам. Мамо ми дойки и трима, не знам. Пак ще стане работата. What? Фак, на половин сърце остана. Късметлия. И то голяма. Отивай, трябва. Отивай, бе. Фак. Си подредил сета. Макар че нямам стрентка и спидка и нищо. Първото имам спид. Окей, и стрентка. Ара да.
Няма да бега. О, то нещо. Хора, малко се съмнявам в това. Чай хитове да му лепя критика ли. Поклякаш ми. Ау. Ара. Айде. Ой, така ще налея. Яшлик. Пи, бе. Ма на този сета, хора, не знам кога ще му се щупи. Или изобщо дали ще му се чупи сета. Иначе яки комбота. Да, без тренд. Това е лесно. Да, мащам се. Хора, смятам това да е за клипа. И като цяло това ще е, да. И да, абонирайте се за мен, лайквайте клипа, ако искате още клипове, и само искам да ви кажа, съжалявам за много рядките клипове, но все пак не мога постоянно да седя на компютъра или нещо такова. Абе, да ме разбирате, и да, това беше от мен и чао.